Здравейте от geraka.com Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Eurolux. Това е полимерна кухненска мивка с две корита от серията Eurolux Prime 325. Мивката е доста интересна, в случая показваме и с допълнение един аксесуар, който може да бъде поръчан към умивалника. Мивката състои от две корита, едно основно, едно по-малко помощно и отседник. Тя е обращаема и може да се избира от кой край да бъдат разположени коритата, от кой край от седника, в зависимост от това се разпробива и отвора за стоящи кухненски смести, в случай ще бъде ползван такъв. И двата сифона са на Фи-90. Виждате вътре а, призматичните ръбове, те са едни такива стени по всички ръбове на коритото, които правят така, че водата да се отича лесно, бързо, безпроблемно, без да остават капки. Това е една от малкото такива мивки. Към сифоните може да бъде добавена и кухненска мелачка. Мивката се предлага в различни цветове. По избора в цената влизат сифоните и крепежите.